Мартин Нопски. Малко си. Нека почали хора. Кефсита на Ника. Копчета пипа с музиката се е базик. Пред клуба се паркирах. Скоко се нервирах. Телефони са бирах. Последен се прибирах. Беях и рапирах. Нищо не разбирах. Смях се и си кирах. Мили после пили. Крещях, а мили. Знаеш ли Fallout 4? Motherfucking empire. Ще били добри, бе. Кой? Вено 1-4, бейби. Декстер on the beat.